Здравейте, прекрасни хора! Твърде насериозно сме го взели този живот. Не знам дали усещаш, обаче така сме се впуснали в сериозността на живота, че сме забравили всъщност какъв е неговият истински смисъл. Преди време, минавайки през моста, пешеходния мост на река Марица в Пловдив, застигнах две много мили, симпатични бабички, доста възрастни бяха те, и настигайки ги, аз подучух без да искам следният разговор. Едната каза на другата. Никога няма да го забравя, затова ще я цитирам много-много точно. И тя каза: Ей, Ленче, знам защо го живеем този живот. Живота е борба. За мъка сме родени, за мъка. И точно в този момент аз вече подминах. Много често има едни хора, които вярват, че живота е борба. И когато човек вярва, че живота е борба, точно такъв живот ще получи той, защото точно такъв живот си е повикал. От друга страна пък, като контрапункт на тези две много симпатични бабички, ще ти разкажа за едно малко момиченце на 4 години. Тя се казва Рали и тази седмица беше при мен на гости в студиото ми в София. Тя обожава една от нашите медитации, медитацията за изобилието, и е помолила нейната майка да я доведе, за да се запознаем. Нейната майка, която е едно изключително същество, здравейте, прекрасни момичета, я доведе в студиото и какво ми каза Рали? Рали, тя е толкова бомбонено и слънчево същество, аз я хванах за ръка и започнах да я развеждам из студиото, за да й показвам различни неща, които има там. И малко преди да си тръгне, Рали се завъртя с целия си блясък, беше с една много красива пола, показа ми полата си, след което ето така се изтупа и ми каза: Виждаш ли? Тази пола е вълшебна. И аз си казах: Защо смяташ, че е вълшебна, Рали? И тя ми каза: Защото виж, като направиш ето така на полата, лъскавото не пада, защото то не е просто брокат, който да падне от нея. Тази пола е истински вълшебна. Ето ти двата контрапункта на едно и също нещо, наречено живот. Гледната точка на детето, гледната точка на децата и гледната точка на много възрастните хора, които ние обикновено приемаме като огромни авторитети, и когато те ни повторят отново и отново, че живота е борба, че за мъка сме родени, ние от единия момент, в който сме били същества, които вярват в чудеса, бавно и постепенно сме започнали да приемаме една нова програма. Програмата «Живота е борба». За мъка сме родени. Всичко тук, ако искаме да се случи нещо добро, то трябва да мине през огромната мъка и така трудни моменти и житейска опитност. Аз обаче задавам следния въпрос. Къде остана, къде се изгуби, къде се изгуби вярата във вълшебствата и къде дойде момента, в който приемаме, че живота всъщност е борба? Защото това дълбоко вътрешно убеждение, тази програма Капан, работи много силно за много от нас. И ако вярваме, че живота е борба, Вселената ще направи всичко възможно, за да ни манифестира точно това. Тя ще ни го покаже по всякакъв начин и ще ни го доказва с всякакви събития, случки, действия и хора, че живота е борба. Какво обаче ще стане, ако се върнем леко към центъра и вземем малко от онова детското, вземем от играта? Какво ще стане, ако ние дълбоко вътре в себе си решим, че живота не е борба, а живота е игра? Какво ще стане, ако продължим да минаваме през деня си, но приемаме абсолютно всяко нещо като игра? Какво се случва, когато играем? Помисли си, когато играеш, времето минава неусетно, защото на теб ти е супер интересно, защото ти се чувстваш добре, защото си развълнуван и защото наистина загубваш представа за времето, тъй като ти се вливаш в един изключително приятен поток. Да, обаче,
Пътя между осъзнаването, че живота е борба и осъзнаването, че живота е игра, е единствено и само в твоето възприятие, в нашето възприятие към света. И ако аз в момента реша да обърна тази гледна точка и от голямата борба, която вярвам, че е живота ми, погледна на него като на игра, погледна на него като на нещо забавно и да, аз ще продължа да правя всички онези неща, които аз съм запланувала за деня. Дори рутинните неща, които съм запланувала за деня. Но ще започна да ги правя през отношението на игра, през очите на игра, през осъзнаването, че всичко това, което правя, е игра. Защото когато играем, ние някак си усещаме, че го правим доброволно, правим го по желание. В никоя игра човек не се впуска по задължение. А превръщаме ежедневните неща в някакъв вид задължение, което малко по малко започва да ни отнема ентусиазма и малко по малко започва да убива желанието да правим дори неща, които сме обожавали да правим. Така че, какво би станало, ако смениш идеята за борба с всичко това, което правиш в ежедневието? С идеята, че това е една прекрасна игра, в която ти се впускаш доброволно, в която ти участваш по желание, в която ти наистина се впускаш с цялото си желание, с цялото си същество, с цялото натрупана любознателност, която имаш. Какво ще стане, ако днес, например, когато тръгнеш наобратно към къщи, вместо да минеш по обичайния път, ти просто минеш по един малко по-различен път и погледнеш на пътя, по който минаваш, през очите на човек, който за първи път минава през това място. Какво ще стане, ако решиш да измиеш чиниите, например, само че през идеята, че го правиш за твое удоволствие, правиш го като игра, правиш го защото на тебе това ще ти достави удоволствие. Давам този пример с измиването на чиниите, защото миенето на чиниите е едно от малкото неща, които аз не харесвам да правя. И с миенето на чини аз безкрайно много пъти съм се опитвала да подменям моето отношение към едно рутинно действие, което никак не ми е приятно. И повярвай ми, всичко е в твоето отношение към това, което правиш. Не в нещото, което правиш, а в твоето отношение към него. Защото много често рутинни твои ангажименти са неща, които ти си обожавал да правиш. Дори комуникацията с близък човек, дори нещата на работното ти място, които в самото начало са ти доставили истинско удоволствие, но постепенно твоята промяна към тези неща, твоето усещане за рутина, твоето усещане за оф, пак ли днес всичко ще започне от начало, е онова, което всъщност променя и начина, по който нещата ти се представят. Ами ако обърнем всичко наопаки, ами ако приемеш, че живота просто е една игра, ами ако просто поставиш живота от другата страна на себе си, застанеш срещу него и започнеш да играеш партия от любимата ти игра, ако просто започнеш да възприемаш всяко нещо, което правиш, макар и да го правиш за милионен път, да го възприемаш като нещо, което правиш за първи път, да го изследваш като през очите на човек, който прави нещо съвсем за първи път. Ами ако, хайде сега продължавай през деня ти, в която и част от деня ти да се намираш в момента, тъй като знам, че ни гледате прекрасни хора от абсолютно всяка точка на земното кълбо, наистина във всеки един момент в различни части от земното кълбо може да бъде сутрин, обед, вечер или пък нощ, независимо в коя част от деня гледаш това лайфче. Приеми, че всичко това, което ще направиш през днешния ден или до края на твоя ден, е една прекрасна игра, в която ти си се впуснал доброволно и по желание. И с изследователските ти сетива, през изследователски настроените ти сетива, ти искаш да изследваш тази рутинна дейност, която си правил толкова много пъти. Тогава ще усетиш как тази рутинна дейност ще ти се представи по коренно различен начин. Защото когато подходиш към живота, като към игра, ти влизаш във всяко едно действие, във всяко едно взаимоотношение,
през очите на високочастотната вибрация, през очите на това да ти бъде интересно. Когато встъпваш в едно ново действие или взаимодействие през очите на рутината или пък на борбата, дори не искам да си представям този сюжет, тогава ти влизаш във всяко едно ново действие и стъпваш в него през нискочастотната вибрационна плоскост, на която стъпваш. Опитай само да смениш твоето отношение към нещата. И виж какво ще се случи. Ами ако се окаже, че живота съвсем не е борба, ако се окаже, че живота е игра, ако се окаже, че на тебе тази игра ти е супер интересна и ако се окаже, че тази игра ти я владееш изключително добре, ако се окаже, че тази игра те въодушевлява и те ентусиазира и те кара да се чувстваш добре, ако в която и част на деня си да се намираш в момента, решиш да стъпиш към остатъка от деня ти или от нощта ти, като през игра, айде да видим какво ще се случи. Експериментирай, промени твоето отношение към нещата и виж как нещата ще ти се представят и ще се разгърнат пред теб по един коренно различен начин. Защото можеш да бъдеш и да гледаш на живота през очите на онази възрастна жена, която е абсолютно убедена, че живота е борба. Можеш да стъпиш в живота и в взаимоотношенията с всички останали неща, които ти предстоят, през очите на Рали, онова малко дете, за което всяко нещо е истинско вълшебство, дори и златистите неща по нейната пола, които когато направиш ето така, те остават на мястото си и не падат. Ама той живот е вълшебен, ако погледнеш през очите на вълшебството. Така че, до края на деня, независимо в коя част от него се намираш в момента, пожелай си един вълшебен ден. Пожелай си да играеш с живота. Пожелай си да изиграеш една партия от любимата ти игра. Изиграй партия шах с живота. Изиграй партия карти. Изиграй партия най-любимата ти игра. Изиграй партия тенис. Изиграй партия всичко това, което ти е любимо. Подходи към живота през различни очи и виж как живота ще ти покаже една различна своя страна. Вълшебен и магичен да бъде денят ти. До скоро! Чао-чао!